Мислите. Студено, ама тук като влизаш, трябва потапането е така. Разбирате така. Така. Айде, гръб. Не, защото е много дълбоко. Кръщавам те в името на нашия Господ Исус Христос, Сина и Святия Дух. Амин. Айде готово. Просвещение, сестро, това е просвещение. За просвещение, ново начало. Студено, нали? А така да те стиват. Така, останате в името на Отца, Сина и Святия Дух. Браво! Шапката! Студено, студено. Алелуя. Опа! Останалите в името на Отца, Сина и Святия Дух. Браво! За ново свещение, за ново начало, за нов живот. Не бой се! Алелуя! Кръщавате в името на Отца, Сина и Святия Дух. Браво! Алелуя! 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 Кръщавате в името на Отца, Сина и Святия Дух. Браво! Студеничко направи. Да видиш, да си стоиш. Ani nazad. Стъпала има. Стъпала има. Айде, А кой има да отива жека да отсичи да потупат? Не се предавай. Минавай пред мене да помогна. Който иска да минава, айде то. Чакай. Няма, има. Господи, благослови моята сестра за ново начало, за ново свещение, за сила, за благословение, за мир, за изцеление, за пълнота. Не бой се, не бой се. Студено е, да, но като начало сега на нас не е вече студено. Не бой се, Мила, не бой се. Тебе бързо ще потопи. Бързо, Мила, не се притеснявай. Алелуя! Господи, благослови сестра ми. Боже, благослови сестра ми. Благослови я, Дево, благослови Исус. Алелуя! Не бой се. Браво. Хайде, готово. Чакай. Не бой се. Да те стимат. Кръщавайте в името на Отца, Сина и Святия Дух. Готово. Это как? Алелуя, алелуя. Къде тук си има стъпала? Цяло стъпало има?
Господи, благослови сестра ми, Боже. Не бой се, мила. Не бой се. Знаеш, когато беше по-студено, по-надолу, сега има стъпало. Има стъпало. Не бой се, ние те държим. Така. Не бой се. Халелуя. Готово. Айде. Браво. Готово. Алелуя. Радвам се, ма ти си Не като начало студено. Стъпало има. Стъпало. Браво. Айде, готово. Потапването в името на Отца и Сина и Светия Дух. Не бой се. На парапета. На парапета се дръж на парапета. Има ли още? Да не почваме на другия автобус. Влизайте. Аз съм Алелуя! Господи, благословено да бъде името Ти, Боже, ново начало, сила, благословени от небето, изтерени от небето. Алелуя! Хайде, се. Айде бързо, сбъркай се назад. Потапването в името на Отца и Сина и Светия Дух. Приемам. И водата се прияла. бързо. Ай, следваше. Няма да вляза, докато не свикна с водата. Приемам. Всичко приемам. Ресторанчета моята. За ресторант не сте си. Ами аз свикна. Колко хора събраха да ни видят. Това е за славата на Христос, да прославят царя на царете. И те ще питат какво правим. Кръщаваме се в името на Исус Христос, името на Неговия Син, за ново начало, за сила от небето. Алелуя! Айде! Да се отидем от тук с нова сила, зареждане от небето, благословени от небето. Вече въздуха. Студено ли е? Закоти въздух на тебе, Браво! Ти си мъртва за света, за какво ти има? Да. Стъпало има, затова така не бой се. Така да те снимат. Хайде, изпаси. Не бой се. Не бой се. Не се притеснява толкова. Добре, ни бързо. Добре. Амин. Не бой се. Алелуя. Алелуя.